React е една огромна концентрирана енергия между хора, които са много различни и обединява страшно много гледни точки. Защото вярвам, че солидарността в съвременна България е единственото, което може да ни извади от блатото. Защото съм сигурен, че усилията ми отиват в правилната посока. React прави в Ракитово това, което много хора не правят от много години. Там, където държавата е абдикирала, ние се опитваме да дарим бъдеще на хора, които изобщо не знаят дори това какво е бъдеще. Могат да се направят страшно много неща. На първо място, децата в Ракитово имат нужда от хора, които разбират техните проблеми. Искат да се подобряват. Искат да се оттласнат от фамилната и социална престъпност. И не на последно място, Ракитово може да стане райско място за хора, които могат да развиват интелектуални, професионални и спортни умения. Това, което в комунизма е било така наречените домове да са на отдалечено място, далеч от хората, сега в Ракитово имаме шанс да използваме дистанцията за нещо добро. А иначе в Ракитово могат да се променят абсолютно всички неща. От битовата база до последния човек, който работи там. Моята визия е оптимистична от гледна точка на това, че реално много от тези деца имат способности, които никога не са развивали и никой не е развивал. И част от тях съм сигурен, че могат да изградят и характеровите качества да се откъснат от криминалната среда за винаги. И понеже статистиката според мен е 100% отрицателна, в Ракитово може да стане един голям успех.